децата е с труда си да сполучи. А от госпожа Кратункова, като наша тайна знае, си след всяка дума нова мога да си помечтай. Две учителки прекрасни, мамо, много ги обичам. Искам аз като порасна и на двете да приличам. Учителки скъпи, за удорите ни простете, вашите думи съвети, ние ще помним години. Не бих се уморила да пея и играя, празникът обаче вече към края. Последен ден, последен час за нашата дружина, последна песен, да кажем с Богом на детската градина.